Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което срещаме изкуство, бизнес и спорт в един триъгълник с общ сбор на аглите 180 градуса. А това всъщност е последния епизод за сезона и днес сме само двамата, аз, Сецо и моя приятел Орлин, за да си поговорим и да направим такава равносметка на всичките тези 20 госта, които... 20 госта, това е 21-я финален епизод. Финален епизод за сезона. Само двамата сме. В нашия бункер. Да. Както каза нашата любима йоко на звука, триъгълника е аз ти и камерата. Точно така, трябва винаги да има трети ъгъл. Добре, защо ние дойдохме в телевизията? От, от 2200 подкаст, от YouTube, изведнъж се появихме в телевизионния ефир. Ами имахме и много интересен разговор преди а, някаква епизода с Краси Георгиев, М -м. който каза, че винаги е важно да се предизвикваш. Факт. Така, че ние се предизвикахме да направим един формат, който не сме правили досега. А, един формат, в който... Имаме ограничения за времето и ние трябва да, да, да го използваме така, че да направи различно и хубаво съдържание. Тоест от 2 часа отидохме на 30 минути. На 30 минути, което си има своите ценности. Има, има важни елементи в това да успееш да направиш разговора, по, по начина по който ние правим и подкасти си, да ги вкараме в тези 30 минути. Тоест, нашата цел беше да свием времето, за да може да я гледаем в телевизия, но да запазим непринуден стил. И липса на сценари, за да, пореден път. точно така и може би най-важното, което ти можеш да кажеш малко повече за това е да покажем всичките тези хора, които на нас са ни много приятни, много интересни, да ги покажем и на една друга аудитория, защото ние си да. ги познаваме тези хора, но може би аудиторията не знае за тях. Да, хората, които ни гледат, вероятно са забелязали, че по-голямата част от гостите ни не са телевизионни лица, uh -huh. не са мейнстрим известни, както се казва. Uh, и да, голяма, голяма част от смисъла на това предаване беше да срещнем телевизионна публика с хора, които са по-познати в интернет средите. Uh, веднага се сещам за първия ни гост Никола Томов, uh -huh. който е фитнес треньор от много голям YouTube канал Aesthetics by Science с Тан uh, и подкастър, uh, изключително образован, начетен. Перфектен за телевизионен ефир, човек, който обаче е непознат на телевизионните студия. Uh -huh. Страхотен разговор направихме с него. Най-хубавото най е, че когато дойдат тези гости при нас и виждаме, че други колеги от други предавания в телевизията също имат интерес към тези хора, които на нас не били интересни, което ние не знаем нашата публика как реагира на тези хора. Нямаме обратната връзка, нямаме толкова коментари, които получаваме, но може да предположим какъв е всъщност ефекта от тези разговори, които водим с тези хора. Да, по някакъв начин да отворим вратата. Може би това, което а, нашите зрители не си дават много ясно сметка, е, че точно както в подкаста мотивацията ни да си говорим някой, с някой в това телевизионно студио е нашия интерес. Uh -huh. и, и тези хора на пръв абсолютно отволе са ни интересни да си задълбаем да по темите, дори и да е в рамките на 30 минути. Просто да изведем най-основната есенция на това, което те имат. Най-интересното също е, че доста от тези хора са тествани. Да. Ние много добре знаем какъв разговор би се получил и а, ние знаем, че този човек би бил интересен и на нас не е толкова... Ние познаваме тези хора, харесваме тези хора и не е много по-лесно да покажем на зрителите защо тези хора са интересни, защо тези хора са ценни, защо са важни да, да чуем тяхната история. Но това, което аз искам да те питам, нещо, което е очевидно на тебе, а, усещаш ли понякога натиска на времето? А, това, че има ли моменти, в които тези 30 минути не ти стигат? О, определено. Определено. Може би, защото сме свикнали на по-дълъг mm. формат, но да ти кажа, се получава и обратното на моменти. Имали сме разговори, които в 30 минути, като че ли успяват да обхванат същината на госта. Mm -hmm. Сещаш ли се за някой така? Да, сещам се много добре. Един от любимите ми епизоди с Християн Михайлов, който е млад астрофизик, в който, който, с който ние сме водили два разговора по два часа, вече в предкамери. Но когато застанахме в тази особеност на 30-те минути на телевизионното студио, някакси успяхме да концентрираме в разговора в важни за конкретния момент теми. Беше структуриран разговора, беше ясен, беше точен, което някакси ми даде едно такова доста добро усещане че сме в правилна посока да правим и такъв 30-минутен формат. Което да, да си кажем, между другото, че не излежда, че се оплакваме от 30 минути. 30 минути -мин е много за телевизионен много, формат, е, което ние много благодариме, че имаме възможност да правим 30-минутни Разговори с хора, което обикновено не се прави. Обикновено много, са 15-20 минути. Много малко телевизии, да не кажа в никой, никой няма да ни даде 30 минути ефирно време. Uh -huh. Така че, да, това е. С един човек. С един гост. Да. Без, без други гости, без рубрики, готвения и така mm. нататък. Така че сме много щастливи в това отношение. Така. Хубавото може би е, че ако на някой му се сторят малко тези 30 минути, почти всичките ни гости, може би всички, имат съдържание, което, до което човек може да стигне в интернет. Само написва името им в Google и излизат тонове, тонове съдържание. Да, на първо място излизат, едни и видя излизат на първо място. на ти Излиза един подкаст. Но има и много авторско съдържание. Веднага се сещам за една дама, Рада Бонева, която uh -huh. ни беше на гости, която е подкастър сама по себе си. И е инфлуенсър на тема а, с, така. По-стойчив начин, начин, устойчив начин, на начин, на, начин на живот, който предпазва планетата. Т.е. хранене също е много голяма нейна тема. Тя се разклонява няколко, в няколко теми и е инфлуенсър в добрия смисъл на думата, автор на подкаст Много яки гости. Лице, което почти няма да видите няма да видите, няма в телевизионния да видите. ефир. Което е жалко, защото сега има много тонове съдържание. Да. да. Ами да, всъщност. Това е основното. Това е нещо, което се стремим да покажем. Ние все пак сме и в здравна телевизия, и много голяма част от гостите, които показахме, имахме тази насоченост. Дали ще е хранене, дали ще е фитнес, дали ще е психическо здраве, но не е задължително. Просто а, искахме все пак да покажем и, и тази, и тази страна на тези хора, които са предимно насочени към здравословния начин на живот. Да. Не, знам, не знам дали има. Аз си спомням. Ето сега нещо, което е по далечно но когато си говорихме с Чефо, знам, че един от епизодите, mm -hmm. които ти много харесваш, а, той говореше предимно за психично здраве. Да. И говореше, освен че той е човек, който е доста трениращ човек, който се грижи за физиката си, а, когато, а, когато има неща, които са по-важни на, на то, в този момент и то е психичното здраве, те излизат напред и той за това говори. Ти знам, че харесваш този епизод на тебе, защо ти е така от любимите. Чефо е влогър и актьор. А, и много рядко можеш да видиш хора като него, които са артисти по душа и изкарват непрекъсто съдържание в а, YouTube, знаеш, влоговете трябва да бъдат много динамични, много позитивни, много весели, много зареждащи. Публиката е предимно малко по-млади от нашите зрители. Много е рядко да видиш някой като него, който да каже, ми всъщност аз имах моменти в живота си, в които не бях окей. Okay. Uh -huh. Имах моменти, в които бях депресиран, имах моменти, в които се съмнявах дали има смисъл всичко това. Имах моменти, ни каза той в епизода, в, в които виждах, че когато правя съдържанието в YouTube, което е интересно на мен, това не е съдържанието, което ще гърми в класациите. И Някакси този човек е минал през това, но да ни го сподели, може би защото се познаваме, гостоволния не един път, да ни го сподели с така лекота е много ценно. И е нещо, das, yeah, което yeah. много рядко може да види някой в телевизионен ефир, според мен. Yeah. Да, аз оценявам много, когато хората. Аз се радвам, че сме успяли да изградим доверието а, към нашите гости, да успеят да споделят неща, които не биха споделили в всяко телевизионно студио, да бъдат искрени. Не само към нас и към себе си, а и пред хората, които ни гледат, защото това не е толкова лесно да се оголиш публично. Да. А, не знам как сме го постигнали, със сигурност с много труд и с много... Нали, заслужили сме си това доверие към нас, може би, колкото и нескромно да звучи, но е факт, че се случва и в това студио, което е в нашия бункер, както си казваме. Защо избрахме ето, да, да кажем нещо, което е факт 20 епизода, но защо, защо избрахме нашето предаване да изглежда по този начин? Завеше Защо, водещото? Защото е мъжко, Защо защото мъжко. е силово. Да. Защото сме си в бункера, сме затворили с интересни за нас хора. В смисъл, ние бункера го казваме с най-голямата най си любов, която може да кажем Абсолютно, за нашия. да. И то това е нашата, целият наш свят е този бункер и други бункери, в които се затваряме, но всъщност, когато захлопнат тук вратите... Точно това е идеята за някаква такава изолация вън от света, място в което може да си кажем всичко и е сигурно и непробиваемо. И да, тъй като има доста дамски предавания в нашата телевизия, ние решихме малко по-силово да удариме тук, за да има и нещо за мъжката аудитория. Което не значи, че не каним дами. Е, да, да. Ние каним... може да си говорим по... Прекрасни дами. Да. На моменти а, и това може да се види в епизодите. Някой друг епизод да споделиш, който на тебе ти е направил така силно впечатление и... Хм, ами епизода ни, между другото веднага се сещам за епизода ни с Краси Георгиев, ти го спомена, да. беше страхотен епизод, който имам чувство, че Краси винаги може да те мотивира. Краси винаги може да извади нещо от житейския си опит и и да ти го каже по най-искрения и зареждащ начин. Mm -hmm. И ето, пак нещо много интересно. Краси е пример за човек, който се появява в медиите. Непрекъснато, но не знам защо имам чувство, че когато ни гостува, нещата са една идея отгоре. Не, не мисля, че от нас, защото не сме добри водещи, не сме професионални <laughs> водещи, но някакси точно доверието и това, че го познаваме, знаем някои неща за него, в подкаста каза много така тежки неща от живота си, дори и тук в предаването той беше толкова искрен и отворен, това беше страхотно. Да, аз ако трябва да, ако трябва да продължа темата със спорта, а, ще кажа един от любимите ми гости също е Борис Тонев, който mm. е състезател по бразилско живожицо, който за мен беше много интересен и човек, който ние преди това не сме имали такъв разговор пред камери с него. А, аз много уважавам бойците, които също могат да ти направят всичко, могат да те хванат и да те изкриват на, на, на 16-та да сгънат, но са толкова смирени, толкова на земята, че не може да кажеш, че човек има тези способности изобщо. И това, между другото, е едно качество, което истинските майстори на бойното изкуство, не казвам на бойните спортове, на бойното изкуство mm -hmm. притежават. Тази смиреност, този такт. Този човек, който може да бъде, както го бяха късти на, между другото, нашите колеги, галантната страна на, на, на спорта на нали? Защото mm -hmm. може да си джентлмен а, и същевременно да може да, да правиш тия неща с, с други хора. Да им причиняваш такава болка. Абсолютно, аз веднага сещам и за обратния пример за нежната страна на силовите спортове. Точно така. Жасмина Гевезиева, която ни беше на гости в предаването, която е силов атлет която се занимава с един куп инициативи, свързани с хранене, която е един от така в България на тема а, анорексия, проблеми с храненето и защо всички състояния, които са свързани с проблемното хранене. Една нежна дама, която обаче се занимава с много тежки физически и психически М -м. казуси. Смяташ ли, че вече започна да влиза темата за психичното здраве в в телевизията, в медиите, че започнаха хората малко повече да се откриват към това, да, да се по-скоро да се разкриват, да казват какви са били техните проблеми, за да могат да помогнат на други хора. Това е нещо, което ние се опитваме също да правим. М -м -м. Мисля, че все повече и повече хората се разкриват и то защото отпада стигмата на, окей, ако, ако споделиш психически проблем, който се случва с теб, значи си луд, слаб не сериозно е и така нататък. И такива от преди 10-15 години разбирания, в които някой ти казва имам проблем, чувствам се по определен начин, ти какво му кажеш, кое имаш, ти му кажеш, стегни, стегни се, стегни се, всичко ще е наред. А, това започна да се променя и, и може би интернет променя много от тия неща, mm -hmm. защото навлиза все повече и повече информация и друго което е ценно, виждаме все повече примери за хора, които са смятани масово за много силни, и за много успешни, които в някакъв момент излизат и казвата ми това е само повърхността. Uh -huh. Точно така е, да. А, между другото, ти много хубаво каза това, че интернет даде нали, гласност на тези хора, но аз това, което забелязвам, че м интернет променя е играта и в телевизионните формати. Абсолютно. Че може би тренда вече, нали ще използваме тренда, защото нали идваме от интернет, че всъщност това е нещото, което Оттам идват хората, които след това ще са в телевизията. А, когато се започне една тема да се говори в интернет, спокойно, в дълги разговори, открито, тази тема отива и в а, отива и, в телевизиите. и забелязвам пък една тенденция, как подкаст начина на, на водене се опитва да се симулира в момента в някои телевизионни предавания, което може да само да ни радва. И другото, което ние си го казахме от самото начало, важно е за нас хора, които са от интернет, да влизат в. в голямото обществено, което, което е на и телевизията. Все още знаеме, че потреблението на телевизия е, си е сериозно в България. Да, но, Има го. Но това е много рисково, защото колко продуценти биха рискували да направят това, което нашия продуцент Мария Бонева, която поздравяваме, направи, да вземат хора, които са с бекграунд без цензура, двучасови ефири в интернет да водят телевизионно предаване. Хора, които идват и казват като нас, окей, правим го, но нашите гости без сценарии 30 минути. Да. И кол колко души биха рискували това нещо? Това е но, голям риск. В смисъл но, голям заряд за... за телевизионен продуцент. Е, така е, ма сега въпросът е... Ние сме малко неуправляеми. Да, въпросът сега, кой трябва да, нали, и ние не сме в пълното си право, нали, така е, и така ние е. малко може да, да легнем леко да клекнем, но така е, това се иска много смелост и наистина много малко хора биха го направили, което е във че имаме този ефир, което е да. супер и, и нас е много приятно да го правим това пред това предизвикателство. Кои други епизоди ти направиха впечатление? О, като, си говорим, си говориме за психично здраве, няма как да не включим хумора в, О, в, психичното здраве, което е едно от най-важните неща. Важното е да забавляваме, важното е да се смеем. И един човек, който само да го видя на улицата и да, да ми каже, да приказ, къде че се забавляваме и той, той има това, това, качество да забавлява хората, това е Тео Чипилов. Огромният Тео Чипилов. Големият Тео Чипилов. Големият е да. който Uh, говори в... Uh, не знам как аз не мога дори да го опиша този човек, защото винаги ме забавля, забавлява по най-странните начини. С, не само с истории, с лавчета, с uh, начина по който иронично гледа на себе си, на целия свят около него. Просто няма как да не, да не, да не, се, да не те кара да се усмихваш и се радвам, че дойде в това предаване и успя да забавлява и нашите зрители, защото той уникален човек, но отгоре не трябва да се забравя, че той е много сериозен сценарист. Факт. Че той умее да борави с думите не само в... Не само в комедийна. само а, с... на сцена. Не, не, само на сцена, защото да. той все пак е стендъп комик. А, не само в комедийна среда, а може да, да, така, да използва за друг тип, за друг тип а, истории М -м. да разказва неговите, неговите качества. Което е уникално. Може би толкова добре си борави с думите, че няма значение жанра. Комедия ли ще, драма ли ще, психотрилър ли ще, аз съм сигурен, че екшън. Знаеш ли, аз те слушам и си мисля за това, че ние имаме Абсолютната свобода в това предаване да каним хора от всички области, mm. които са ни интересни. Решили сме да не се занимаваме с политика в mm. този ни формат. Това е наше решение. А, и мисля, че е правилното да, решение да. за 180 градуса. Но мисълта ми е, че ние малко или много търсим, понеже в здравна телевизия, търсим различните. Варианти на какво може да ти донесе здраве, различните нива на здравето, защото здравето от една страна физическото усещане на тялото, от друга е психологическото, от трето е интересите, които имаш и те са литература, uh -huh. а, кино, а, те са бизнес, защото и начина по който си изкарваш парите също е свързан с здравето ти, професията, която упражняваш. Тоест малко или много несъзнателно ние в това предаване, в първия ни сезон, в тия 20 епизода търсим различните смисли на думата здраве. Ами, то е напълно логично, защото това е нещо към което ние цели, ние целим. Да. А, ние, ние целим нашето здраве, дали то е психическо и физическо. Но те наистина нещата са много свързани. това, което това много хубаво ми хареса, което каза току-що, то, че изкуството може да бъде здраве. Факт. Изкуството може да бъде много добра терапия, за каквото и е да било. Да не говорим, че ние не трябва да разглеждаме спорта, физическото здраве отделно от психическото. Да. Те са много, много дълбоко вплетени. И това са всичките гости се опитваме да го покажем, че е така. Така че да, смисъл, това трябва да се знае, че ние просто ние го търсиме за нас смисъла да. и ако го открием за нас, евентуално някаква част от отговора а, ще стигне до зрителите. Ако докато ние търсим, някой друг намери нещо за себе си, докато гледа, това Точно, така, според мен това е идеалата. Тогава нямаш тежестта да се опиташ на всяка цена да изкараш нещо, което ако ти ще го изкараш, обаче колко ще е ценно това нещо, колко ще, ще стигне тази, това послание до зрителя. А когато ти наистина искаш да го разбереш, Mm. По много лесно пътува. Много е готино, че в България все повече и повече започна да се гледа на здравето като на холистична тема. Mm -hmm. Цялостната идея, това, което си говорим е нещата, които правиш през цялото време, а не просто моментите, в които се грижиш за здравето си. Тоест целият ти ден е гаранцията за това ти как ще се чувстваш през седмицата, месеца, годината, следващите 10 години. Mm -hmm. И това е много, много интересно. Надявам се да помагаме по някакъв начин с това предаване, за, за това разбиране, защото ние не сме лекари, ние не сме журналисти, това го казваме непрекъснато, за да се извиняваме на зрителите. <рък> да, да. Но да, интересно е. А, имаш ли специална тема, която ти е по-интересна за, за бъдеще? Или гост, който много искаш да поканиме и трябва да поработиме за него? Със сигурност тези 20 епизода ни стигнаха да покажеме първо хората, които са ни в списъка за предаването. Да. А, второ за всичките хора, които ще ни изникнат в тези месеци, в които ще си починем малко от mm. нали, да записваме, то ще се излъчват нашето предаване, но да. Yeah. ние няма да записваме, така че адски много идеи ще дойдат, Може би а, надявам се да има втори сезон, за да покажем всичките други интересни истории и да разкажем всичко, което на нас не е интересно и хората, които на нас са е интересни и хората, които Поред мен са много ценни да се видят в един такъв формат, така че само бъдеще ще покаже. Ефира ще покаже. Ефира ще покаже какво, какво е бъдещето, uh -huh. но както пак ще споменаме Краси, защото ние приятел и много харесваме, който дойде с Тенска, която пише «Forward». Не, не. Така че Напред. Форт е единственото място, където ще разбереме всъщност а, какво ще се случи, за, и кой ще ни е интересен и кой ще поканим изобщо. Доста поговорихме за кулинария в тия 20 епизода. Мен веднага ми хрумва ни с Елена Петерилиска, мастър-шеф Елена Петрелийска. която това, което беше много готино при нея, е, че тя е човек, който е а, с веган хранене. Тя е човек, който яде е предимно зеленчуци. Plant based plant, -based plant -based веган, хранен, а, но не изключва месото от mm -hmm. вариациите, които предлагат книгите, които пише, защото тя казва, че е важно да имаш балансирано хранене, mm -hmm. а не идеология в Точно така. Много е ценно това да бъде чуто. Разбира се, защото ама, много е лесно да спазваш идеология, да си mm -hmm. кажеш, аз съм веган и оттам къ... рамките на думата веган са ясни. Да. Не ям а, нищо а, животинско. И да, окей, това ние като си кажеме веган е много лесно да, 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 да си оформиме нашата рамка. Обаче колко е трудно да влезеш в нея. Mm. Колко е трудно да го правиш това наистина. А, докато, ако кажем нещо като plant-based, нали, а, диета, която е на основата на растителни храни, е много сложно. Имаме много неща, които може да експериментираме. Имаме много продукти. А, имаме неясноти някъде. Ама сега тук по колко грама? А въпросът е, че и тогава човек трябва много повече да мисли, много повече да изчислява, докато идеологията е лесно нещо, казваш си го, много лесно да го кажеш и да го започнеш, много е трудно да го спазваш. Да. Докато като си изработиш една диета, която работи за тебе, това е дори като си направиш режим за тренировки, същата работа. Да. Трябва да можеш да, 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 да си поставиш диета или, или, или някакъв тип тренировки, които можеш ежедневно... Да поддържаш. Да. Което е най-важното. Да, да точно така. Да бъде. Как е на, на български дума? Да, да поддържаш. Да поддържаш. <laughs> <laughs> точно така. За да можеш, все пак да не, да не криваш. Което да. криването също е окей. но има една такава философия, че трябва да спазваш детето си на 80% Или тренировашния режим. Ти mm -hmm. ако спазваш 80%, от които си поставил, всичко е наред. Поддържаш. Да, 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 това е много, това е нещо, което много ми харесва, защото е много просто. Mm -hmm. а, Окей, okay, аз съм веган, ето нека да го сложим в веган а, стилистиката, да. аз съм веган, ама съм 80% веган. Какво лошо има в това? Нищо примерно. Няма. Да, аз ще спазвам веган диета, но през 80% от време. Аз съм веган в някои дни. Примерно. Това също е готино. Да. Ама това за мен е sustainable. Това е sustainable. Да. Поговорихме и за образование в да. тези епизоди. Хрумваме веднага разговора ни с Милен Халев наш приятел, с млад милен, учител, с, Десо, с, Десо, с Християн Михайлов, много да. говорихме за образованието, още така. Къде, къде е връзката, според теб, между здравето и образованието? Ние, според мен, изобщо не изучаваме в образованието си нашето здраве, mm. нали, което е първо и основно, а, но, може би, то не е и фокус на, на образованието. Ние трябва да се образуваме за здравето, но ние трябва да, да знаем как се учиме, за да може да се учиме за нещата, които са свързани с нашето здраве. Не знам дали. Възможно да, как го... се учим, да. За да, да можем да, да, да учим разбрахте. неща, които. Да. Да, не знам ти как го виждаш като. А, от една страна, това, което си говорихме много в няко... Вече не си, не, си, не, си, не си спомня в кой епизод беше, но говорихме, че физически с някои от гостите на ниво физическо възпитание, има много да. проблеми. Mm -hmm. А това е на ниво физическо. С младите учители, пък и преподаватели, които имахме на гости, говорихме, че на ниво работа с децата също трябва много да. един млад учител да инвестира от себе си, т.е. да запалиш въображението. Това са клише, клише, нали? mm. да запалиш въображението, но когато видиш Милен Халев, който работи с деца и пише детски книги, да го каже и очите му горят и той ни разказва как, когато мисли следващата си книга, започва да разказва първо сюжета на децата, преди да пише. Yeah. Виждаш истинския смисъл на, на термина да запалиш въображението no, на децата. Факт. И това е също много, много важно за здравето. Защото психическото здраве започва от възможността да осъзнаеш а, мислите, които не изказваш. Това, което става в главата ти на заден план, а всъщност литературата, историята, мита, всичко това е пътя към психологията ти. Точно така. Ами ние много често говорим и задаваме въпроса на нашите гости как те поддържат своето физическо и психическо здраве mm. и единствено, единственият честен начин е сега в момента и ние да си зададем на нас този въпрос, един така на друг е, така и ние е. да кажем нашата философия за това цялото нещо, така че да. сподели моята се как поддържаш <как> твоето физическо и психическо здраве, Добре. като става въпрос, нали знаеш, хранене, спорт Знам, и други да, неща. Да, ами добре, ще бъда честен. Да, нали? Може. Да, разбира се. Дават ме по телевизията. Но... само двата в нашия бункер. Както е казал един политик, дават ме по телевизията, но ще бъда честен. А, това, което правя като физическа поддръжка, са лостове. А, опитвам се да един път, два пъти, три пъти в седмица, зависи в това в какъв проект съм. ходя да правя набирания, кофе и такива неща. Ти знаеш, аз не съм потичането. Но това за мен работи и, и така ме държи на едно сравнително не, не лошо физическо ниво. А, като хранене е доста голям хаос, но гледам да няма прекалено много бокуци, не, не мога тотално да спра захарта и инчанка. Hmm. Отново по професионални причини, но гледам да има сериозни периоди от месеца, в които няма много-много няма захар в диетата ми. А, Психическото е малко е, по-трудно. Е по там е, да, там, там е по-трудно. Опитвам се да чета малко по-тегави книжки, да гледам малко по-трудни филми, които се занимават с теми, които са мръчновати на пръв поглед. Mm. А, и, и това ми помага. Опитвам се да се изолирам понякога, като се пренатварям от хора и просто да се затворя в себе си. Музиката ми помага ужасно много за психическото здраве. Дали е правенето и дали е слушането и само. И имам една много сериозна. Но, но много сериозен повод да мисля, че музиката въздейства по много, много различен начин на психиката от всичко друго. Защото и то особено музиката без текст, инструменталната mm -hmm. музика. Защото тя включва други вълни, други mm -hmm. честоти, не я рационализираш, просто усещаш. И това много помага. Знаеш, ние много сме си говорили с теб за бус. Бус е една музика, в която има много малко текст. Основно. Така, нотите, мелодията, усещането, аурата на цялото парче е това, което минава през тебе. Тия китари, тия барабани, тия басове, това нещо въздейства страхотно на психиката, защото се потапяш в болката, бусет, болка, болка, тъга, но не, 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 не се окупаваш в нея, минаваш, о, препознаваш я по някакъв начин. Аз точно вчера, между другото, си мислех, кои са големите, ако трябва да изкарам трима mm -hmm. човека, които са мане, много добри музиканти, а майстори, и смисъл богове mm. в това, което правиш, защото знаеш, че когато занимаваш с музика на едно друго ниво, ти вече не си човек дори в това, uh -huh. което правиш. И си мислех много за кои са големите три, примерно. Кои са, кои са големите три имена за теб като Ужасен. на майстори на, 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 на извън галактическо ниво? Ужасен въпрос. Ужасен въпрос. А, да, добре, да, на, на, на фристайл директно да, да. караме, казваме Дейвид Гилмор от Pink Floyd, казваме Ерик Клептън и за да е по-различно казваме Боб Марли. Аз, аз ще кажа и аз моите. Джеймс Браун, Добре. Майкъл Джексън и Сантана. Те М -м. са и мои. Измисля, да, да, и твои. Да, това, са, са, да. Са, да. А, Ама просто вчера си го мислих и затова съм ги изкарал така, както. Да, да, така. Кажи ми а... ти как се справяш? А... Как работиш за своето физическо и психическо здраве? Значи, а, ще кажа. Кажи <laughs> Първо, си. може би трябва да започна с храната, защото това е големия проблем mm -hmm. мой личен. А, защото и в. Последните, последните две години някъде доста килограми нададох. Чувствам да. се добре в интерес на истината, но а, това, което се случи, е свързано с отказване на цигари, mm -hmm. а, а, някакви други по-различни проблеми, които отиваш към повече яден на джънкове, оттам а, цялата тази социална изолация, която в няколко месеца все пак се си в вкъщи, работата ми, всички тези неща много ми се отразяват на килограмите. Да. Алкохол няма да си призная, че обичам. Не, не пия алкохол, но пия, не пия много големи количества алкохол, но пия единствено само бира, обичам да. я така някак, Но това, което се опитвам да правя е 90% от храната, която консумирам, да е качествена. И не говоря тук за хелти за цялата тази линия, но за мен продуктът е изключително голямо значение. Аз като, и, като кулинар много оценя качествения продукт а, и това означава да, разбира се, да харчиш малко повече пари за храна. Ага да си купуваш малко по-високо клас месо от правилите места, зеленчуците да са ти от горе-долу, да нали можеш да им проследиш происхода, uh -huh. да, да можеш да, да знаеш технологията, която е използвана, суровината, която е използвана всяко нещо, така че това е основна моя концепция. А, докато другите неща за психическото и, и физическото здраве са свързани само с едно единствено нещо и то ми дава всичко, това е планината. Uh -huh. дали, дали ще преходи, Дълги преходи, дали ще започна с планинско бягане а, много сериозно, да се опитвам, защото това там си е процес самото започване дори. А, и всъщност и това ми поддържа формата и това им поддържа психическото здраве. Защото това е единствения момент, който не мисля за абсолютно нищо друго. Не, тогава не слушам аудиокниги, не слушам подкасти, не слушам музика, не съм в проблемите на ежедневието си, а просто съм. Сам с мислите си, което според мен е много ценно hmm. всеки човек да успява да го постига, защото когато не консумираш информация, дали ще е музика, филми, книги и така нататък, ти имаш времето да, да четеш навътре какво се случва, да влезеш и да си проведеш разговора, който ти е в главата, което според мен е тогава излят големите концепции и хубавите идеи и, и това така да се чувстваш по-добре. Да, много е странно. Наскоро четох нещо във връзка с това, че. Все повече и повече в нашето общество скуката изчезва. Няма, ли, няма да? скука. Uh -huh. А всъщност по-голямата част от хората, които се занимават с творчество, дали с наука, големите идеи и големия пробив в тебе става в моментите, в които умът ти просто лети на някъде. Uh -huh. Няма задача, на пръв поглед ти е скучно. Нищо не прави, скучно uh -huh. ми е Обаче тогава имаш време да помислиш, да освоиш нещата, да минат през някакво сито такова в главата ти. И тогава се раждат идеите. И когато комбинираш един такъв процес в главата ти с физическа активност, т.е. тялото е заето, тялото mm. не наскучае, ума обаче си го оставил. Да. Тогава става жестоко. Още повече има и ендорфини, които тялото mm. отпуска и ума работи на по-високи обороти. Точно това е ти, а, ако си забелязал в момент, за всеки един от нас, в момента в който си за. Пет секунди не правиш нищо, ти си вадиш телефона, което да. много лесно задоволяваш това желание да не ти е скучно mm. и този лек приток, който получаваш на малки дози от ендорофин и всякакъв друг тип хормони. А, така че ние трябва да го излъжеме. Защото да. за мен това е лъжене на, на този процес. Защото аз не мога да излъжа себе си, да не си поглеждам телефона и да се да гледам в стената, но мога да си излъжа ума да не прави нищо друго, когато съм в тази среда. Така, да, че, работи може би. В, е... в едно с тялото в този момент. Така, да. Това е супер завършък. Ми, да сме живи и здрави. Това беше епизод 21. Да, точно. Финален епизод за сезона на 180 градуса. Ако за първи път попадате на нас, чулите се, кои са тези две момчета, за какво говорят и какви са тези страхотни хора, които обсъждат, абонирайте се за YouTube канала на Код Хелт TV. Там ще видите още много, много други такива хора и истории. А ние като експерти в YouTube ще ви кажем, че е много важно да ударите камбаната, за да получавате известия за това, което се случва в нашия канал. Изумително.